поредна изложба, за пореден път се чувствам добре рамо до рамо с него, да е жив и здрав, разбира се. Винаги съм казвал, че баща ми е един чудесен човек и едно от нещата, които наистина са хубави в него, е, че той не спира да го показва. Изложбата няма начин да не се хареса на хората с вкус в Асеноград и на гостите на града. Аз специално като негов син няма начин, гордея се с това негово поредно постижение и май с това изчерпам, което имам да кажа, ала прима.